Ние, Стефан и Галя и синът ни Ганко, каним всички приятели, близки и родини, да отпразнуваме първия рожден ден на нашата дъщеря Цветомира, който ще се състои на 24 октомври 2020 година в ресторант Версай от 5 часа. Много весела, видяли колко радва всичките ни хора. Евала, вдигни левала, пожелавам ти винаги да си така. Малко от устите, малко от гуската и до слето и гушката, дай ми ти. Твоят парфюм още е в моя ум, как ми действа.